Добър ден на 24 юни. Гледате предаването Посоки. Темите и гостите днес. В началото тук ще бъде генерал Атанас Атанасов, председател на Демократия за силна България. Повече за новото обединение, Демократична България, за предстоящия вот на недоверие, Заец, Белене и изобщо актуалните политически въпроси ще коментираме с него в първата част на предаването. След това срещнахме се преди няколко дни с професор Стоян Маринов, член на управителния съвет на Варненската туристическа камара. Как започна сезона, как върви, какви са очакванията, ще бъде ли той по-добър от миналогодишния, който знаете, че беше рекорден. Това ще разберете от него в втората част на предаването. И накрая тук ще бъде Георги Куртев, президент на Ротари клуб Варна. Скоро те отбелязаха 25 години от възраждането, ако така можем да кажем, на клуба. Как премина годишнината, повече за дейността на организацията, както и какво предстои, ще разберем от него в края на днешното предаване. Така започваме. Останете с нас. Сурилото е Атанас Атанасов, председател на Демократи за силна България. Здравейте, добре дошли. Добър ден на вас и на зрителите. Господин Атанасов, да започнем с това, което при вас се случва, след като от няколко месеца имате вече ново обединение. Какво става в Демократична България? Да, на 12 април ние обявихме новото политическо обединение Демократична България, в което влиза партията, която аз представлявам, Демократи за силна България, Да, България и партията на Зелените. Демократична България ще работи за това да създаде демократична политическа алтернатива на сегашното статукво политическо и на начина, по който се упражнява властта. Така, интересното на първо място е това, че ние създадохме един екип от експерти във всяка една област на управлението на страната, който от някои медии беше наречен правителство в сянка. И наистина той е огледален образ на правителство. За всеки един от секторите на управление ние имаме експерт с своя екип, като основната цел... Обитален като структура имате предвид. Да, точно така. И основната цел на този екип ще бъде да изработи политическа програма за нашето бъдещо управление, за всеки един от секторите. Кое ще е най-важно в тази програма? Много важни неща, но на първо място икономика. Финанси и икономика, защото в тази област държавата ни буксува много сериозно. И хора като Георги Ганев, като Мартин Димитров, Петър Славов и други наши експерти, известни хора с авторитет в своята област, са част от този екип и разчитаме да бъдат изготвени предложения, законопроекти за политическа алтернатива. Държавата ни буксува, казвате, в тази област, а пък като че ли управляващите именно с това се гордеят в някакъв смисъл или и с това. Постоянно се казва колко сме финансово стабилни, все сме по-готови за еврозоната и да ни приемат в разни всякакви други европейски пространства. Вижте, темата с българското европредседателство е много голяма, но аз искам тук да посоча нещо, което е изключително важно. Как започна българското европредседателство на европейски терен? През януари в някои авторитетни западни издания във Франция, в Германия, беше перефразиран българския девиз «Съединението прави силата». Да, там написаха: България, корупцията прави силата. Така че не знам с кого се гордеят нашите управляващи, но както започна това европредседателство, така ще завърши. А българските национални интереси как бяха защитени? Шенген вън. Мониторинга остава. За еврозоната и за банковия съюз ще подаваме документи. Кога? Не знам, ама нещо не е ясно дали ще бъдем приети. Така че нищо, което касае българина, българския гражданин, директно не беше защитено през това европредседателство. През него лично премиера и хора от екипа му се направиха един тежък пиар и нищо повече. Така и така заговорихме за европредседателството. Нещо все пак отчитате ли като успех и факта, че ние поставихме някакси отново на масата малко по-остро въпроса за Западните Балкани. Факта, че се намери някакъв компромис, независимо кой направи по-голяма отстъпка за името на Македония, това заслуга на България ли? Трябва да се призная, че договора между България и Македония, който бе сключен за приятелство, е един добър успех за българските интереси. Само че, когато говорим за Западните Балкани, дайте да видим какво стана в Източните Балкани. Защото от сигналите, които са от Европейската комисия, се казват: да, ще работим за присъединяване на Западните Балкани, но те не трябва да допускат грешките, които допуснаха Източните Балкани. Тоест,
нашия лош опит в членството ни в Европейския съюз ще бъде пречка пред присъединяването на Западните Балкани. Ако трябва обаче да бъда по-остър и по-точен, разбира се, искам да кажа това, че идеята на Борисов за така, слагането на масата темата Западните Балкани, да не мислите, че е за защита на българските национални интереси. Той извади една карта, откъде ще минат едни магистрали и как трябва да бъдат построени, и на пресконференция попита господин Юнкер, кога ще отпуснете парите. И понеже той е свикнал да разпределя порциите в България, само се поиска да разпределя порциите на Балканите, но от Европейската комисия му казаха, че трябва да почака. Добре, сега да се върнем към вас и вашата управленска програма. Посочките на първо място икономиката. Ваша основна кауза по време и на предишния парламент и по принцип това, което в някакъв смисъл е маркер на вашето дясно обединение и на старите формации, които бяха в подобно дясно обединение, беше правосъдието, съдебната система, борбата с корупцията, именно за която преди малко казахме. Нея на кое място я поставяте сред вашите приоритети? Разбира се, на начално място. Ние никога не сме се отказвали, няма да се откажем, защото за да може да има добра икономика, трябва да има върховенство на правото. Европейската комисия съвсем скоро каза, че за следващия бюджетен период сумите, които ще получават страните членки като субсидия, ще бъдат в зависимост от това има ли върховенство на правото. Така че тази наша тема остава и много важно да посоча, че човека в нашия екип, който отговаря за съдебната реформа, е именно Христо Иванов. Така че да, ние ще продължаваме да се бориме за това да се търси механизъм за промяна в съдебната система и за правораздаването изобщо, защото без върховенство на правото няма справедливост. А България към този момент застрашена ли е в някакъв смисъл, като говорим за прякото обвързване на върховенството на закона и разпределението на парите? Защото този показател сега за първи път се появява при това предложение на Европейската комисия. Всички разпознаха в него Полша и Унгария като причина да бъде измислен такъв, но България далеч ли е от този критерий? Имайки предвид, че мониторинга не е смъкнат от България вече 10 години и няма виждане да се смъкне, ясно е, че ние сме застрашени. Отделно от това, ако някой детайлно и внимателно е проследил реакциите от българското правителство по темата, те не бяха никак положителни. Не им харесва, защото знаят, че оценката в Европейския съюз и в Европейската комисия за България е, че тук корупцията прави силата. Нещо в Демократична България, в състава и структурата, да започна отдалеч, на Демократична България, вас лично смущава ли? Не, разбира се. Не, разбира се. Това са хората, това е тази общност, която още през декември 2015 година напусна управлението и излязохме в опозиция. Несъгласни с начина, по който Борисов упражнява властта. Ама това са хората от Да България, които визират. Защото зелените нямаха тогава. И зелените не бяха във властта изобщо. Но вижте, аз да ви дам пример. Ако ние бяхме едни послушници и към днескашна дата Христо Иванов щеше да бъде министър на правосъдието, аз щях да бъда председател на вътрешната комисия в оня парламент. Ние доброволно се отказахме от властта и излязохме в опозиция. Несъгласни, пак ви казвам, с начина, по който Борисов разпределя порциите у нас. Как коментирате изказването на Иван Костов, основателя, създателя на партията, на която вие сега сте председател, че структурата на вашето обединение като че ли малко така плашещо наподобява тази на Обединените патриоти, т.е. че има някаква несъвместимост в отделните партии, които я съставляват, и че зелените развалят концесиите, които са правени по негово време? Ние имахме среща с господин Костов, в последствие сега да ни казвам кои сме всички ние. Много внимателно обсъдихме, включително, разбира се, и неговите притеснения, и имаме неговата подкрепа. Така че, зелените. Разбира се. Да, той основното му възражение беше по отношение позицията към концесията за Пирин. Разбира се, там има икономически и финансови въпроси, които са важни, но аз тук нещо да посоча, което е важно. Миналата седмица, малко изненадващо даже, прокуратурата излезе с решение и на практика каза, че сме били прави, когато протестирахме през зимата, защото огромно количество земи в там, където концесията, около концесията се експлоатират абсолютно незаконно от концесионера. Така че сме прави в това отношение. Ние не сме против концесията.
Ние сме против това да се нарушава законодателството и някой да се облагодетелства за сметка на тия нарушения. А с Иван Костов кога се видяхте? При 2-3 седмици ни беше срещата. След това имахме едно съвместно участие с него на един интересен форум по въпросите за сигурността, където той изнесе доклад. Да. Така че... Друго какво говорихте? Много въпроси. Основно финансово-икономически въпроси за монопола върху продажбата на горива. Много задълбочено обсъдихме, защото господин Костов и неговата лаборатория имат един много подробен доклад по темата, който е много полезен. Добре, за да приключим темата с Демократична България и може би да обвържем с това, че вие смятате, че предсрочни избори ще има, ако не тази, то задължително следващата година. Ние за това ще се борим, разбира се, защото такива са обществените очаквания. Голямото количество български граждани са недоволни от начина, по който се управлява. А каква цел си поставяте вие? Как ще осъществявате? На каква подкрепа разчитате? За какво се бори? На първо място да влезем, както се казва, в А-групата, да бъдем парламентарно представени и да бъдем такъв фактор, от който зависи създаването на управленска алтернатива. Ако обаче сте в опозиция, как ще бъдете такъв фактор? Вижте, с кого си се представяте? Политическите сили, които участват на избори, не се борят да бъдат опозиция. Така че не е нашата цел да бъдем опозиция в един следващ парламент, а напротив, да бъдем част от формирането на нова управленска алтернатива без участието на така на ГЕРБ. Не на ГЕРБ. Тук трябва да... Това е много важно да го кажа. Ние искаме Борисов да излезе от управлението, защото имаме авторитарен модел на упражняването на властта, чието титул е той. Иначе в ГЕРБ има всякакви хора, ако там наберат сили някакви реформаторски звена... А не искате самия Борисов да не участва, но нямате против Борисов и гарнитурата му, разбира се. И трябва да бъде разградена... Знам, че е много тежък този термин, но това е истината. Трябва да бъде разградена тази тежка партийна номенклатура на ГЕРБ, която е обсебила цялата администрация, защото тя задушава прогреса на практика. Но, вижте, това са бъдещи несигурни събития. В крайна сметка е ясно, че ние никога няма да управляваме с БСП, с ДПС. Кои ще бъдат от другите участници в парламента, нека да видим какво ще стане на избори, които не знаем кога ще бъдат. Да, но точно за това да затворим и тази тема. Ясно е, че никога няма да управлявате с БСП и с ДПС. Сега почти е ясно, че няма и да влязат други формации или ако влязат, ще бъдат много малки. Т.е. за вас алтернатива за евентуално управление остават отново ГЕРБ, но без Борисов и хората около него. Дясноцентристските партии, защото на първо място трябва да залагаме на ценностите. Дясноцентристските партии, кои ще бъдат те, нека да видим на едни избори. Не бива да гадаеме толкова далече. Но да, аз и не само аз, и колегите ни правим разлика между това Борисов как еднолично упражнява властта и какво се случва в парламента. Защото един от най-важните белези на това управление е, че са тежко обезличени институциите. От парламента нищо не зависи. И ще ви дам един пример, за да видите разликата между парламента и Борисов. Миналата седмица стана ясно, че премиер-министъра се яви на парламентарен контрол за пръв път от 11 месеца. В Българската парламентарна република премиера 11 месеца не беше стъпал в парламента. Той не зачита тази институция. Така че ние на първо място ще се бориме за това да възстановиме парламентарната република. И правителство трябва да бъде инструмент на парламента, а не обратното. Казват само критики общо взето има към тях, което нали, естествено е разбираемо, имайки предвид, че ви казвате. Но да не стане така, че имате горчив опит с управление с тях, нали? Вие излязохте тогава от коалицията, да не стане така, че да я повторите, независимо с или без Борисов. Всички рискове трябва да бъдат внимателно обсъждани и разглеждани. В крайна сметка, ние обаче няма да позволим да бъдем използвани за патерица на ново управление на Борисов. Както беше ли в стария кабинет? Ами да, точно това се получи и това беше причината, заради която ние напуснахме властта. Да. Тъй като установихме и то още в самото начало на управлението, че Борисов беше се договорил с тези, които го смъкнаха през 2013 година да го подкрепят да управлява 2014 година, имайки предвид Сарайска библиотекарската групировка, с която управлява и днес.
Сега към вота на недоверие, втори за този кабинет, сферата на сигурността, ваша тема. Как да коментирате сега това, че няма да мине най-вероятно, но уместен ли на времето? Това дали ще мине или не, почти е ясно, да. Нали, че няма да мине. И това отново показва тази театралност в българския парламент. По-важно обаче е друго. Наистина има тежко недоволство в гражданите и в българското общество за това, че няма обществен ред в България, няма ефективна борба с престъпността. Това е очевидно и това не е факт от днес. То е от доста време. Само, че БСП не е алтернатива на ГЕРБ. И нещо по-важно, специално в тази сфера, колкото е отговорен Борисов и неговото правителство, толкова е БСП. Защото? Защото на практика, да посоча нещо, което е важно, на времето 13-та година, за да бъде създадено правителство на Орешарски, тогава Станишев се съгласи да предостави управлението на целия сектор за сигурност на концесия на ДПС. Борисов продължи тази концесия и в миналото правителство, и сегашно, така че те са всичките в един кюб. И имат колективна отговорност. Абсолютно. Малко, въпреки че сте съгласен, че има проблеми в сферата на сигурността, не ви ли изглежда малко на сила измислен този вод по това време, както и първия, между другото? Вижте, това са тактики на Корнелия и на БСП до началото на Европредседателство, в края на Европредседателство. Това е очевидно. Вижте, тази опозиция е изключително фасадна. Няколко факта. 80 народни представители има БСП в парламент, а за 11 месеца министър-председател идва един път там. Тези хора, що не питат? Нали са опозиция остра? Те питат, от време на време питат. Къде питат? В театралните студия има си процедура в парламента за парламентарен контрол. Такъв комфорт за премиера 11 месеца да не го извикаш в парламента. Каква опозиция са те? Смятате, че умишлено му го осигуряват? Има договорки тук. Съвсем скоро, така, някак си на шега от водещи фигури в БСП беше заявено, че те нямат проблем да управляват заедно с ГЕРБ, само че ГЕРБ да бъде младшия им партньор. А между другото, Борисов също не би имал нищо против да управлява с БСП, но ако той е министър-председател. Ако той не е министър-председател. Ако той е министър-председател, няма нищо против да управлява. Вижте, той решение такова взеха на конгрес, че няма да управляват с тях. Моля ви се, два пъти предложи коалиция на БСП, предложи на Корнелия Нинова да стане председател на Народното събрание в началото на този парламент. Да, предложи, но коалиция точно не е предложил, поне не официално. А това да ви предложат да заемете най-високия пост в държавата, защото България е парламентарна република, какво е? Така че тези имитации на управляващи опозиция, тази театралност, ходят по съдилищата да се съдят за обида, клевета и не знам си какво, а в крайна сметка зад гърба им имат общи спонсори от тези обръчи от фирми. Сега, като казвате театралност, така инстинктивно ми изниква и без това сме планирали да говорим за Белене, друга ваша кауза, дясна кауза. Обаче, като че ли всички срещу вас работят? Тук характерното е друго обаче, че този проект в 2012 година беше спрян от Борисов. Да. И го нарече корупционен гьол. Кво стана сега? Само нещо да уточним. Вие твърдите отдясно, че има доклад стар на Българската академия на науките, Да? Където се казва, че там има сейзмологична непригодност на този проект, а пък отляво ви атакуват и казват, че и те са го чели този доклад, обаче никъде не пише такова. Сега вижте, да оставим докладите. Аз съм русенец и съм преживял земетресението от Вранча през 1977 година. Бях последен курс в техникума тогава. В Свищов, който по права линия там е на 15 км от Белене, загинаха 120 души в един жилищен блок. Така че не знам какво пише в докладите. Има фактология. Преди 3 месеца имаше земетресение 4 по Рихтер в Вранча. Така че то е ясно. Това е един от най-големите рискове на този проект. Оставете това, че там се краде толкова, което е много важно, разбира се. Но сейзмологията и другия проблем. Къде ще заравяме отпадъците, ядрените? Къде? Коя ще е тази община, която ще пожелая там да се изгради ядрено хранилище? Това са изключително важни въпроси, но вижте, няма да бъде построена атомната централа в Белен. Не, няма да бъде. Защото? Просто има две причини за да отворят сега. Едното, Борисов да прави поклони пред Путин, унизителни, видяхме там.
на това посещение. И другото, отварянето отново на този проект ще даде възможност на няколко консултантски фирми, близки до премиера, да откраднат няколко стотин лева отново. Ето за това се прави. А защо няма да стане, смятате? Защото не е икономически изгоден. Това е основният... Не е икономически изгоден за държавата, но на някой инвеститор, както казват те, може да му се стори... Кой ще е този инвеститор, който ще дойде тук да зарови 20 милиарда лева, без да има държавни гаранции или без да има договор с държавата за фиксирана цена на изкупуване? Смятате, че няма да се намери чущ инвеститор, който да... Няма такъв, защото няма... Защото това означава някой да дойде тук да зарови едни пари, без да има печалба. Това е абсурд. Това е... Няма икономическа логика в това нещо. Може би последно като обобщение на това на енергетиката въобще. Хората, които са привърженици на близките отношения на Русия и България, знаем, че България си изцяло енергийно зависима от Русия. Не само България, въобще тя Европа е в някакъв смисъл енергийно зависима. Да, права се, така, има такъв момент. Но какво хората, с които комуникирам, мои събеседници, казват, ами добре, ако не е Русия, откъде да вземем тогава газ? Не, вижте, тук не е въпроса да не поддържаме отношения с Русия. Напротив, ние трябва да развиваме икономически отношения с Русия, но на взаимоизгодна основа. България плаща най-високите мита за износ на свои стоки в Русия от Европейския съюз. И маса други икономически проблеми има между България и Русия. И те трябва да бъдат поставени, да бъдат решени взаимоизгодно. Това е големия проблем. Но мисълта ми е, ако България е енергийно независима от Русия, това, за което сега се опитваме така да кажем, че трябва да бъде, тогава откъде да идва тази енергия? Вижте, алтернативни източници, колкото искате, много е дълга темата, специално в енергетиката за производство на електричество. Има вече такива технологии в света и ние изоставаме в това отношение от слънце, от вятър. Там трябва да се инвестира, това е едно. А по отношение на газа, също така трябва да се търсят алтернативни източници. Какво стана с хъба? Какво стана с интерконекторите? Забавиха се нещо. Не се строят. Защо? Защо? Това са алтернативите за по-голяма независимост. А Борисов само говори за тия неща и нищо не се прави, а в същия момент тича в Москва да се кланя на Путин. Предаването се казва посоки. Накрая винаги питам за посоката. Към какво да бъде? Посоката към по-голяма справедливост и към по-голямо благоденствие на български граждани. И аз ви благодаря. Пожелавам ви успех. Кратко прекъсване за реклама и се връщаме в студиото. Останете с нас. Студиото е професор Стоян Маринов, член на управителния съвет на Варненската туристическа камара. Здравейте, добре дошли. Здравейте, привет на зрителите на телевизия Черноморе и на предаването Посоки. Да започнем с ранните записвания в началото на летния туристически сезон. Как вървят? Има ли изненада? Има ли рекорд към този момент? Сезонът започна. Ранните записвания приключиха. За някои хотели те бяха до края на март, за други бяха до края на април. Ранните записвания се случиха, бяха добри, т.е. сравнени с същия период за миналата година по-високи. Това показва, че интересът към България се запазва, въпреки променената пазарна конюнктура. Какво означава променената пазарна конюнктура? И при тези ранни записвания голяма част от хотелите успяха да си запълнат контингентите за високия сезон. Юли, август, дори последната половина на юни, началото на септември. А какво означава променена пазарна конюнктура? Просто нормализираха се отношенията между Русия и Турция, между Русия и Египет, съответно Тунис. Тези три дестинации се върнаха на руския пазар. Което промени нашия пазар. Някои от тях и на западноевропейския пазар и започна преливане на туристи. Турция от друга страна провежда доста агресивна политика за подпомагане на туристския бизнес. Тя субсидира полетите, например, от руски летища до 16 техни летища, като дава от 1500 до 9000 долара в ниския сезон на всеки един полет със самолет до 150 места. Фактически покрива разходите за гориво. От друга страна, друг фактор, който променя конюнктурата, това са завишените цени на петрола. Всичко това оскъпява пътуванията и на тази основа Световната организация по туризъм последния месец промени своите прогнози. Тя разчиташе, че тази година световният туризъм, международните пътувания в глобален мащаб ще нараснат с 4-5%. Сега твърде, че това няма да бъдат такива ръстовете, те ще бъдат някъде между 2-3%. И при условие, че ние с умерен оптимизъм прогнозираме, че към България през летния сезон
туристопотока ще има ръст някъде около 5-6%. Това означава, че сме над средното за света, което е един положителен факт. Само да се върна на Турция, субсидира един вид горивото, казахме, откъде до къде, по дестинации? От, например, летища в Русия, от няколко летища в Русия, до 16 летища в Турция. Летища, които са близки до турските курорти. Турската ривиера. И какво правят? За всеки полет с самолет, който докарва 150 туристи, турската държава заплаща на превозвача $1500, например, за месец юни и за месец септември. За октомври сумата е $6000, а след октомври тези, които са вече зимните месеци, защото те имат и зимен туризъм в морските си курорти, за декември, януари, февруари, март сумата е $9000. Но това е само към Русия тази политика? Това е само към руския пазар. Само към руския пазар, и защото руския пазар е основен за Турция. Те посрещаха в добрите години някъде от порядъка на 5-6 милиона руски туристи. В кризисните отношения, кризисната година между Русия и Турция, която беше започна 2015, но основно 2016 се прояви тази криза, Турция прие само 800 хиляди туриста. Може да си представите какъв спад е. И всички тези милиони руски туристи се разпределиха между конкурентните дестинации, в това число и към България. Добре, но тя, ако има такава политика към друга държава, тя и другата държава може да стане основен пазар. Или може би не чак основен, но силен пазар. Така са преценили. При условие, че руският пазар е основен за тях, субсидират техните полети. Сега отношенията между Турция и Европейския съюз са съвсем на друга основа. И може би там има пречки, за да го правят това нещо. Но те използват всякакви възможности да подпомагат туристския бизнес и имат това право. Например, ние в България, като страна членка на Европейския съюз, нямаме право държавата да подпомага частни субекти, да подпомага, примерно, хотелиери, ресторантьори, да ги субсидирате, както, например, субсидира селскостопанските производители. А това нямаме право е предвид европейското законодателство? Предвид регламентите на Европейския съюз. Там ясно е казано държавата, кои сектори може да субсидира и кои не може да субсидира. За туризма това нещо го няма. Това е много интересно. Има ли друга държава, освен Турция и извън Европейския съюз, която да има такава политика в сферата на туризма, да кажа? Сега, аз не мога да кажа, да дам друг пример, понеже след преките конкуренти на България, останалите конкуренти, които са Гърция, Испания, Италия, те са членки на Европейския съюз и тяхната държавна политика е подобна на нашата. Но все пак има някои детайли, които, примерно, конкурентите си позволяват да ги направят по-благоприятни. Например, по-бързо издаване на визи, съкратени срокове. Ние в това отношение, въпреки че разкрихме много визови центрове в Русия, все още, четейки руските сайтове, специализирани сайтове, има проблеми. Има проблеми с сроковете, с забавения. Да. И аз бих предложил, ако е възможно, България да обяви, че за основни пазари, какъвто е Русия, ако, например, конкурентна дестинация издава виза за 4 дена, ние да издаваме за 3 дена. Ето, това вече е едно конкурентно предимство. Ами, не мога да бъда категоричен, но мисля, че е някъде около седмица. То пак не е дълго, но примерно конкурентите, ако се кратят с един ден или примерно намалят формалностите, тогава стават по-конкурентно способни. Да. Добре, това е много интересно за Турция и Русия. Сега по групи да кажем какво има интересно при нас. По групи няма да има съществена промяна в така челната, да наречем, шестица на основни емитивни пазари. На първо място ще си е Германия. Тази година за летния сезон, ако го считаме от началото юни до края на септември, някъде около 700 хиляди немски туристи ще посетят Черноморието ни. Година колко бяха? Миналата година са били, може би, с около 4-5% по-малко. Тази година очакваме ръст, т.е. да бъдат повече. По данни на летище Варна, между другото, се очаква тук рекорд. За немските туристи. Сега дано да се случи той. Но на второ място и трето делят Русия и Румъния. Някъде около 500-550 хиляди туристи са и от Румъния, и от Русия към Българското Черноморие. Съответно, четвъртото място е резервирано за Полша. Някъде около 330 хиляди туристи посрещаме. Те обаче много голям ръст май бележат. Поляците през последните 2-3 години бележат ръст. Бележат ръст, защото за тях съотношението качество-цена, което предлагаме, се оказа изключително изгодно. И те предпочитат и по-ниско категорийни средства за послон, където цените са по-ниски и съответно интересът към България е голям. И
се запазва и тази година така прогнозите са, че може би на полския пазар ще имаме най-голям ръст. И последните две места, 5 и 6 от шесторката, те са за Украина и Великобритания. Посрещаме от двете страни по 200-220 хиляди туристи. Общо взето това са бъдещите пазари. Ако трябва да споменем други пазари, на които, така, за които прогнозите са много благоприятни, това е френския пазар. Засилва се търсенето, особено към Северното Черноморие. Увеличиха се полетите от Франция и прави впечатление, че се увеличава и търсенето на културно-познавателни обиколки на България от френски туристи. Това, което бяха обиколките, които се правиха 80-те години, като че ли интереса към тях се възвръща. Откъде правя този извод? Съюзът на екскурзоводите непрекъснато праща съобщение, че търси екскурзоводи с френски за подобни обиколки. Това означава, че техният брой е нараснал значително. Миналата година такова търсене на френски екскурзоводи нямаше. А други пазари проявяват ли интерес към културния туризъм или това е основно от Франция, тази заявка? Основно от Франция, но обиколки България правят туристи от Израел. Също така Германия, двата големи туроператора имат обиколки. Не са такива бройка, които бяха в миналото, но все още ги има. Също така холандци, швейцарци. Но това са ограничен брой туристи, малки групи, които правят по-продължителни културно-познавателни обиколки. Също така интерес имаме от Италия за културно-познавателен туризъм. Има около, така, може би на сезон над 20 такива обиколки, които са посветени на историческите, археологическите забележителности в България, които са с доста висока продължителност и съответно те пък и са доста скъпички, което означава, че тези туристи оставят така по-големи средства в България. А имат ли хотелиерите, ресторантьорите, хората в бранша въобще, имат ли предпочитана група туристи, не от гледна точка на парите, които оставят, а от гледна точка на културата? Коя група е най-цивилизована, ако мога така да кажа? Трудно да се правят такива разграничения. По-скоро по националности не, доколкото може би трябва да правим разграничение по възраст. Има хотелиери, които предпочитат хора, които са в средна, трета възраст. Това са хотелиери, които имат съответно и много добри спа центрове. И хотелиери, които разчитат изцяло на младата публика. Защото тези две категории туристи не са много съвместими. И хотелиери, които са си позволили да съберат, примерно, семейства с деца, по-възрастни хора с младежи, обикновено получават много рекламации и имат много проблеми. И българските хотелиери се ориентираха. Има си хотелиери, които притежават хотели в по-така наситените с развлечения части на курортите и те са ориентирани изцяло към млада публика. И тая млада публика, ние не можем да се отнасяме отрицателно към нея, защото от разговори с хотелиери прави впечатление, че това са младежи, но повечето от тях работят и то престижни професии. Има софтуерни, компютърни специалисти. Те идват тук да се разтоварят и да се различат. И също така прави впечатление, че те харчат и доста пари на място. Въпреки, че са в обекти All Inclusive, всеки един от тях на ден харчи, може би, между 50 и 100 евро за допълнителни развлечения. Нали, което не може да се каже за по-олегналите туристи, които са в обекти All Inclusive, така? Защото ами, те са си платили, тези особено, които са с деца, те използват формулата All Inclusive и за да си направят много добра сметка на разходите, които ще направят дестинацията и обикновено се задоволяват с това, което е включено в пакета и много рядко харчат допълнително пари. Е, не са така, например, иранците. Те идват в Златни пясъци, не заради морето и плажа, те идват заради атмосферата. Те всеки ден са на екскурзии и мероприятия. Ето една националност, която идва в морски курорт с развлекателни и културно-познавателни мотиви. Да. Сега, за шума по курортите от две години много усилено се говори, особено през лятото. Валери Симеонов е изключително активен. Министър Ангелкова покрай него и тя се принуждава да бъде активна. Влизат постоянно в някакъв спор. Да не го коментираме политически, но от всички мерки, които се взимат и начина по който се взимат, има ли някакъв резултат? Шумът е проблем в българските курорти от началото на 90-те години. Преди 90-та година имаше ред и дисциплина и се знаеше кое е заведение, до кога и нямаше такива изпълнения. След 90-та година, когато дойде демокрацията, тя настъпи с пълна сила и в нашите курорти. Аз съм управлявал Слънчев бряг и този проблем с шума стоеше с пълна сила.
И трудно се опитвахме, не мога да кажа, че сме се справили, затова би трябвало да се работи в тази посока. Да се работи обаче на базата на законите и на съответните наредби. Да се променят законите, да се променят наредбите, наказанията да бъдат строги и да се знае кои заведения, къде разположени, доколко могат да работят и каква музика, и когато нарушават тези правила, да има сериозни финансови санкции, защото ако глобата не е 200 лева, е 20 000 лева и веднъж ще се глоби едно такова заведение, то няма да повтори, защото втория път ще излезе от този бизнес. Затова трябва да се прецизира нормативната база, защото тя не е прецизна. Имам предвид съответния закон, който регламентира този проблем, съответните наредби и да се вкара ред, защото не е прилично няколко заведения да тормозят, превърнат цяла една част на един курорт, където има и хора, които пък са дошли, за да си починат и разчита след 12 часа поне да нямат тези притеснения. Така че добре е да има контрол и според мен има ефект, защото най-малкото дигна се много шум. Доста от тези заведения си взеха бележка и за да се запазят бизнеса, започнаха да се приспособяват към правилата. Не смятам, че има някакъв конфликт между вице-премиера и министъра на туризма. Просто той се е взел с шума. Тя си контролира и то доста сериозно плажовете. Сега, може би за в бъдеще, дори в тези концесионни договори и правила, трябва да се заложи и подобна мярка, т.е. заведенията, които са на плажа, да бъдат с регламентирано работно време, регламентирано време на озвучаване и тогава нещата ще се решат. Но засиления контрол и на плажовете, и на заведенията, при всички случаи ще има един положителен ефект върху атмосферата в българските курорти. Само да кажем по отношение на шума, в други държави, да кажем близки на нас, подобни на нас, в Гърция, например, има ли такъв проблем? Ами, проблем, ако има, той не е достатъчно остър, защото ни четем в интернет и в медиите не се говори за този проблем. Същата работа е за Испания. Друго, за тях малко неща са проблеми. Ами не съм съгласен, защото когато има скандали на високо равнище в правителство и така в една държава, обикновено те се научават и се пише за тях. Но какъв е проблема при нас? Просто нашето крайбреже е мъничко в сравнение с гръцкото, испанското, италианското. Нашите курорти ги направихме така, че на места събрахме несъвместими дейности и заведения и хотели. Ето дадох примера хотел за трета възраст и семейство, деца и до него примерно хотел за младежи. Те си пречат. И оттам идват големите проблеми и трябва законово да ги решаваме и влизаме в противоречие с нечи бизнес интереси. Но бил съм примерно в една Майорка, но дискотеките са обешумени, затворени, изнесени. Или ако е на плаж, този плаж е далече от хотели и не пречи на тези, които са гостите на хотелите. Докато при нас на плажа пред хотелите обикновено са заведения, които са превърнати в дискотеки. И няма как да стане и винаги ще има проблема. И тук вече е ясно да се каже, добре, ще има заведения на плажа, но тези заведения могат да вдигат шум примерно до 11 или до 12 часа и толкова. Да. Ако искат да работят цяла нощ, например Слънчев бряг, ако излезете извън на запад от околовръстния път, има големи поляни, там могат да се направят прекрасни дискотеки, да работят до 24 часа, те няма да пречат на никого. Дайте сега към болния въпрос с кадрите, след като толкова добре стоят нещата в туризма, по принцип. Нещата стоят добре, проблема с кадрите, този проблем, аз казвам, че той не е само български, има го и в Гърция, има го и в Испания, Италия, Съединените щати. Ако го нямаше, нямаше да има толкова реклами, че набират работници за Америка, сезонни за туризма. Тук идваха и гръцки хотелиери в нашия колеж и в нашия университет. Така че той е глобален проблем заради сезонния характер на туризма и сравнително невисокото заплащане. Обаче, извиняй, че прекъсвам, след като е глобален проблем, ние тук се казваме, че те бягат, защото не получават достатъчно пари. Другите държави също ли казват? Защо бягат? Защо там нямат кадри? Не, там не, че бягат, там просто не им нямат. Достигат. А ние тук имаме, нашите заминават. И, примерно, в Штатите малко хора искат да работят сезона на работа. Да. И затова си внасят кадри.
Същата ситуация и в Гърция. И там не достигат техни и затова идват да внасят български кадри, съответно сега ще внасят и украински, и молдовски, да, както и ние го правим. И ето, мога да дам един пример. Около 6000 студента български заминават на бригади в Штатите за работа основно в туризма. Това всяка година? Ли? Всяка година. И ние сега тази година ще внесем 6000 украинци и молдовци. Така че, какъв е обаче проблема, че качествените, които са езиково грамотни, заминават на сезонна работа в Штатите или в Испания, а така не бих искал да употреба думата некачествени, но по бих казал нискообразовани идват при нас. И оттам вече пък ние имаме проблеми с качеството на обслужването. И как се решава сега този проблем? Трудно се решава и може да бъде решен кардинално, но Министерството на образованието, Министерството на туризма, на труда и социалната политика все пак работят еднопосочно. И давам за пример тази година Министерството на образованието, специално за Варна, нашия университет, колежа по туризъм, за Бургас казаха, нямате ограничения върху прием за студенти по туризъм, приемайте. И идеята е, че все пак, разбира се, една част от тях остават тук, работят през сезона. Това за тази година, която идва ли? За която идва, така че ние нямаме ограничения и всички, които отговарят на изискванията, имат желание съответно, ще могат да се обучават за различни професии в туризма. И разбира се, промененото поведение на бизнес. Вече нашия университет има предложение от така, две големи групировки, бизнес групировки, които имат хотели в туризма, 10 000 легла. И те предлагат да сключат договори с студенти след първи курс. Извън учебния план тези студенти през семестрите да минават 2-3 допълнителни курса, които са с практическа насоченост. Това работодателите ще ги заявяват тези курсове. Барманство, сервиране в университета. Да. Лятото работят, зимата получава стипендия месечна от съответната компания. Лятото задължително работят в хотелите и ресторантите на тази компания. И така 4 години и след 4 години поемат ангажимента 5 години да работят в тази компания, но вече на менеджерски длъжности. Като казвам менеджерски длъжности, това не означава да стане генерален директор на компанията, но започне примерно от отговорник в търговска зала, управител на ресторант, фронт офис менеджер, управител на хотел. И по този начин те искат да задържат качествени хора, които да виждат перспектива. Да започне от най-низкото и да стигне така до едно по-високо ниво на професионална реализация. Но т.е. студента се задължава, преминавайки всички тези обучения и практики, стажове по време на следването си, след това 5 години да бъде обвързан с тази компанията. Да. Сега ще има и възможности, ако не иска, покрива си разходите, които са направени за него и е свободен. Нормално е. Които до момента са направени за него. Да. Да. Добре, миналата година колко беше приема, колко бройки имахте за студенти? Миналата година имахме 120 в университета, тази година са 160. В колежа миналата година бяха 200, тази са 250. Виждате, че има завишение, но вече това е наша преценка. Това са местата, които държавата ви отпуснала? Това е държавна поръчка. За тези места студентите ще плащат държавните такси, които са, т.е. по 231 лева на семестър, годината ще му струва 462 лева. Да. А те всички запълнена ли е тази бройка? Ами ние сега започваме кампанията. Не, от миналата година. Миналата година имахме 180 кандидата. Говоря за Икническия университет, за 120 места. И не можахме да приемем една значителна част. А сега се очаква да приемете почти всички, които ще кандидатстват? Тази, ако отговарят на условията, почти всички не, но една по-голяма част. Ами, например, има, да кажем, ако са 200 кандидата, ние ги класираме по успех. Матури и така натък, така че попълват се 160 места, другите отпадат. Миналата година по този начин беше. А сега нали казахте, че няма да имате ограничения? Ами няма да имаме ограничения, но все пак имаме капацитет, знаем си възможностите сега. Не може да поискаме да обучаваме 1000 човека. Да. Това веднага се отрази на качеството на обучение. Има ли статистика от тези, които сте тази бройка, която имате отпусната и съответно запълнена, тези студенти, които учат туризъм, каква част остава, след като завършат, остават тук и каква част заминават? Може би около над 50%, 60%, говоря за сезона, остават тук.
За сезона. Остават за сезона тук. А след това вече за работа. Сега, има хора, които ходят по круизните кораби, изкарват по някоя друга година и след това се връщат. Натрупват опит. И когато тук си намерят подходяща позиция, говорим за по-добре платена позиция, за някакво средно менеджерско равнище, тогава те предпочитат да работят в България, не навънка. Защото навънка не е по-лесно да работиш в туризма. Ето имаме хора, които са работили в гръцки хотели една-две години и предпочитат да останат сега вече в България. Ми, просто ние често пъти казваме, че тук има извънреден труд, който по някой път не се заплаща. И там го има това нещо. Обещават се съответно да се работи по правилата, а често пъти се налага да се работи извън правилата. Какво означава? Означава да поработваш повече, да не ти плащат. В щатите това е строго регламентирано. Там има овертайм. Един час, плащат ти го. Докато България, но някъде и в Гърция, един час, два часа, сега казва и сега за два часа ли ще се пазариш? А те някой път стават не два часа, стават по пет, по шест часа. Освен това, обещават се така едни възнаграждения, които са по-височки. След това се оказва, че са чак толкова, нали, такива възнагражденията. Има глоби за неправилно поведение, обслужване. Ето, това в Гърция има глоби. Ами той в България има глоби. И какво означава неправилно? Ами това означава, например, ако сте на рецепция и не се усмихвате, не сте се усмихнали, да платите 50 лева глоба. Се в Гърция има ли такова нещо? Ами навсякъде го има. Просто не се спазва. В частния бизнес. Не, това са вече вътрешни правила на съответната компания, да, на съответните. Да. Нали, мога да дам примери в България конкретни, където ги има тези глоби. И ги глобяват и аз не мога да кажа, че това са вредни неща, защото това са наказания, които превъзпитават по някой път. Разбира се, има глоби, има и допълнителни стимули. Нали, ако ти си усмихнат, ако ти двойно, тогава ще получиш 50 лева, нали, бонус. Повече бонус на, в края на месеца. Да. И в зависимост от бонусите и наказанията, човек преценява къде е по-добре да работи. В Гърция, на Кипър, в Щатите или в България. Добре. Последна минутка. След толкова много говорене за удължаване на туристическия сезон, Варна, град за 4, град на 4 сезона. Да, град за туризъм в 4 сезона. Да, туризъм, пакети, продукти за 4 сезона. Лятото ние сме го решили юли-август. Да. Движим се правилната посока. Правилната посока, защото станахме по-достъпни с нискотарифните превозвачи. Идват доста млади, неорганизирани туристи, които идват и извън сезона, и зимата. Идват с културно-познавателна цел. Трябва просто да поразнообразим събитията. Тоест да има повече събития, да има концерти, да има представления, да има хепанинги, които да не са юли август, а да са извън сезона, които да станат известни, да станат желани и покрай тях да идват съответно такива туристи, които са за различните сезони. СПА туризма, който ето ще отваряме нови обекти. Тези обекти ще привличат туристи не само, те няма да привличат юли август, те ще привличат извън главния сезон. Добре. Посоката? Посоката е добро качество на изгодна цена. И за Варна, и за целия български туризъм. И тогава ще имаме туристи и то достатъчно толкова, колкото ни трябва. Благодаря. И аз благодаря. Успех. Кратко прекъсване и се връщаме в студиото. Останете с нас. В студиото е вече Георги Куртев, президент на Ротари клуб Варна. Здравейте, добре дошли. Добър ден на вас и на вашите зрители. Господин Куртев, имахте скоро годишнина. Кажете първо годишнина от какво и после ще ни разкажете как я отбелязахте. На 9 юни честахме 25 години от реактивирането на Ротари клуб Варна. Казвам реактивирането, защото той е създаден през далечната 1935 година. И по-точно на 26 октомври. През годините на своето съществуване той се е разраствал, осъществявал е доста дейности, но с приемане на Закона за защита на държавата през 1941 година неговото съществуване е прекратено. Защо? Ами, приема се този закон, независимо от това, че по същото време министър на вътрешните работи е Габровски, който също е ротарианец. И с неговите усилия поне ротарианството да бъде отделено от забраната на този закон, то просъществува в отделни градове
до 1943 година. А след това, по време на социализма, знаете, беше Българската комунистическа партия, БЗНС, профсъюзите, комсомола и това бяха организациите, които бяха разрешени. И след 10 ноември през 1993 година по инициатива на професор Александър Чирков, доктор Войнов и още някои съмишленици, като доцент Корновски, художника Георги Лечев, консула за Германия и Франция Недялко Неделчев и ред други техни съмишленици, се възстановява ротарианското движение във Варна и по-скоро Ротари клуб Варна. Сега виждат, между другото, и зрителите, и ние виждаме кадри от отбелязването на годишнината. Как мина тя? Да, на 9-ти, аз вече казах, честахме тая годишнина. На нея присъства професор Чирков, макар и уморен от път, половин час след пристигането му от Германия. Човека дойде, присъства на събитието почти до края. Все пак, той е на 81 години. Дойде и доцент Корновски, който е и почетен член както на нашия клуб, така и на един от другите два клуба, Галатея, който е чартиран от нашия клуб, или дъщерен, така да се изразя. А другия клуб е Евсиноград. Присъства дистрикт гувернера на дистрикт 2482, това е на цяла България, доцент Емил Коцев и ред други гости, както и наши приятели от другите клубове. Така че можем да кажем, мероприятието премина при доста голямо посещение, включително и от ръководствата и представители на младежките клубове. Интеракт и Ротаракт. Да поясня с скоба, че Интеракт са младежите до 18 години, а Ротаракт от 18 до 31 години. После ще стане ясно защо ги споменавам. Моето изложение, разбира се. Със съдействието на госпожа Даниела Димова бяхме организирали програма за забавление на гостите. В програмата участва и Петя Петкова, една девойка от музикалното училище, която наградихме с парична награда за това, че спечели първа награда в националния конкурс за 180 годишнината от рождението на Левски. Тя и още един колектив първенци в този конкурс бяха наградени с 300 лева. Беше проведена томбола, чието средства, както и набраните средства от тази вечеря, ще отидат за благотворителност, такава бе и каузата, за подпомагане на училището за слепи деца, в него вече има и други болни деца с аутизъм и така нататък, в квартала Спърхово. Да. Оказва се, че базата там е в изключително тежко състояние, както двора, така и помещенията, в които децата провеждат физиотерапия, занимания, извънкласни, а и класните също. Ние преди сме помагали на това училище. Сега колко пари успяхте да съберете? Ами от томболата се събраха около 450 лева. Общо мисля, че се събраха около 2000 лева, които ние имаме намерение на последната ни сбирка, предшестваща нашата среща. Взехме решение проекта да бъде по-глобален, да се изясним какъв статут има училището, и със съдействието на съответната институция, било то община или държавата, да акумулираме повече средства, да привлечем за участие и обществеността, като три от картините, предоставени от архитект Вили Жечев за тази томбола, доста стойностни от неговата колекция,
и други 6, които вече имаме в фонда си, да предоставим на публична разпродажба с цел да се акумулират повече средства в помощ на това училище и с ваше съдействие, моля за съдействие, вашата телевизия, да предизвикаме обществото да се включи по-активно за осигуряване на тези средства. Сега, ако нямате друго по годишнината и ако трябва малко да разширим въпроса, какво казвате на хората, които са чували за вашата организация, но не знаят тя с какво се занимава? Каква може да се каже, че е основната и цел? Каква е, може би, равносметката за тези 25 години от възраждането и така да се каже? Искам да съобщя, че Ротари, това е 113 годишна организация, създадена в Съединените щати в разговор за хуманитарна дейност между един адвокат и един обущар. Постепенно се е разраснала, достигнала е 1 200 000 членове. По света. Стотици клубове. Основната цел е била борбата против полиомиелита, в резултат на което случаите на полиомиелит са сведени до единици в целия свят. Успешно не само в България или Европа. Извършват се и други хуманитарни дейности. Ротари идва от ротация, тъй като всяка година се сменят ръководствата, президентите, бордовете на клубовете, на дистриктите и така нататък, нагоре по структурата. Но само заради това ли? Оттам ли идва само името? Да, предимно от това и то е защото всеки от нас има бизнес. В Ротари членуват предимно хора от бизнеса, макар и да има доста такива на държавна работа, работейки в други учреждения и така нататък. Но за една година един президент, казвам го от личен опит, се поизчерпва от страна на идеи, мероприятия, които да се организират. Пак казах, той има и своя работа. Аз, например, се занимавам с недвижими имоти от 28 години, но съм отделял по-голяма част и от свободното си време, за да реализирам това, за което видяхте, че на снимките, че ни се връчват награди. Част от тях са за мен, но аз ги приемам като награди за клуба, защото са плод и на сътрудничеството с моите приятели, такова обращението между нас. Ротари е открита организация, не сме от някои, които са с закрит статут. Единственото, което мога да кажа за нашия клуб, е това, че положителното, което мога да кажа, е, че освен многото мероприятия, проведени през годината, ние, верни на каузата, тъй като всяка година от Rotary International се поставя такава, тази година беше правим разликата. Това е мото някакво. Да, като мото и като цел за работа. Ние реализирахме и направихме тази разлика последния начин. Нашия клуб беше чисто мъжки и такъв е бил от създаването му през далечната 35-та година. Преди няколко години приехме решение за приемане и на дами в него, но трудно се решавахме да изпълним това решение. А вие ли ги, по принцип, вие ли ги каните, вие ли набирате членовете? Ние каним и имаме класификатор от специалностите, тъй като хората трябва да са и водещи в специалността си, трябва да са и високи професионалисти. Смисъл? Тоест, избирате ги по-скоро по постовете, които вземат. Трябва да са на висок и пост. И по постовете, и по специалността предимно, която имат. Има ли ограничения на специалностите? Ами най-много до 3-4 от дадена специалност трябва да бъдат. Но може да бъдат от всяка специалност. От всяка специалност. И така, липсата на дами в нашия клуб решихме да преодолеем по начина, по който се случи това и по който ви казах. Аз реших да бъда пионера и
предложих, бях ментор на Ана Ковачева, която знаете, че е юрист и председател на районния съвет на КНСБ във Варна. След това елект президента Титко Рачев предложи Силвия Штумф, която се занимава... Колко дами имате сега? Ами вече са четири. Това е за последната година ли? Да, да, да. За първи път приети и четири дами, тъй като, пак ви казах, 12 бяха клубовете в дистрикта, които бяха чисто мъжки, вече са 11. Има един женски. Има и Неруил, да. Те са само женски. Само да кажем нещо, докато не сме го отдалечили от разговора. По отношение на това, че избирате хора, които, нали, доколкото разбирам, основната идея е да са доказани професионалисти, нещо да са постигнали, т.е. да са на високи постове. Но това дали понякога сред някои хора в обществото не буди недоверие, ако е единствен критерий да са на високи постове, при положение, че България е все по-разпространено, че да са на висок пост не означава задължително, че ти си го постигнал и си го извоювал, а може да си на някого познат и да си назначен там. Тоест, дори и да не си на висок пост, дори и да си на по-ниско ниво, по принцип, за която и да е сфера, да си на по-ниско ниво в иерархията, ако човек си е почетен и достоен, защо пък да не го приемете? Не само на високи постове, може би не сте ме разбрала правилно. Ето, например, ще ви дам пример с Нина Еленкова. За да има приемственост, ние я приехме от Ротаракт. Тя беше президент там, а преди това в клуба на по-малките също е била президент. Момичето е завършило архитектура и работи в фронт офис на застрахователна фирма. Mm-hmm. Не е шеф на фирмата, не е лидер там в... Разбрах. Тя е лидер сред своите колеги, да речем, с добри резултати постигнала и така нататък. Това се цени, а не шефското място. Mm-hmm. Добре. Да, друго. За да могат хората да се включват активно в мероприятията и проектите, които реализираме. Във Варна колко членове имате? В нашия клуб има 39 члена. Във времето, когато бях секретар, значи 2007 година, бяха стигнали 67, но това се отрази и на качеството и отежняваше работата на клуба. По-скоро събиранията, защото не всички успяваха да дойдат, не всички последствие отговаряха на условията и така нататък. А по принцип ротарианците във Варна колко са? Горе-долу. Ротарианците във Варна са около 90. Ако някой иска да стане член на вашия клуб, какъв е пътя това да се случи? През какви критерии или оценки трябва да премине? Нали, ясно, че не приемате всеки, но какво се случва? Някой, ако пътя дойде това и каже, да се случи, пътя това да се случи е да се свържи с някой от нас. Да... даде, както е модерно се казва, своето CV, своята биография, автобиография, да се проведе разговор с него, да го поканим в клуба, да разкаже за себе си, за дейността си, за семейството си и така нататък. И тогава преценяваме? Тогава преценяваме. Има комисия за членството, чийто председател е Наско Рафаилов. Много прецизно, много добре върши своята работа тази комисия. Воглавя с председателя си. И така. Това е пътя. Това е пътя. Минава се през борда на клуба и той предлага вече на клуба съответния кандидат да бъде прият или да не бъде прият. Да. За това време, в което вие сте председател, колко е то? Една година. Една година е, минава вече. Тя минава и на 28-ми ще се извърши така нареченото предаване на огърлиците. Сега на 28. Сега на 28. Аз ви каня да отразите събитието, ако желаете, и да бъдете наши гости, разбира се. Да. Там ще присъстват всички клубове. Ротари клубове, младежките клубове, Инеруил, женския клуб, за който споменахте вие преди малко. Включително и Рота Флот. Има такъв клуб, съставен от ротарианци, които се увличат от морски спортове,
морската професия и така нататък. Ако малко разширим въпроса, ротарианството в България в каква степен е разпространено? Или ако трябва да се поставите Варна с други подобни по големина градове? Ами може да се каже, че в другите градове с големината на Варна, по-големи от Варна, числеността на ротарианците е приблизително такава. В Пловдив естествено са малко повече, в София са най-много. Да. Съвсем логично. Нормално, да. В другите градове, като Добрич, Балчик, Каварна, Бургас, те са долу-горе като... Колкото тук? Не, по-малко от колкото са тук. Там са по един клуб, обикновено. В малките градове. Добре, и на, ако за събитието следващата седмица, ако искате още нещо да кажете? Ако... За събитието исках да кажа това, че то ще започне в 18.30 на 28. Ще бъде в Английския двор на археологическия музей. Традиционно ние го провеждаме там, със съдействието преди лека му пръсна професор Плетньов, наш много добър приятел. Извинете. Сега с новия шеф на музея също намираме общ език, няма проблем. Така че кръга не е строго ограничен. Приемате освен членовете на клубовете, каним и гости. Добре. И накрая, като обобщение за тази една година, в която сте председател, можете ли да нещо да откроите като по-голям успех на клуба? Нещо, което така най-силно ви е впечатлило и най-ще запомните от времето на вашето президентство? Аз ще запомня този акцент. Приемането на четири дами. Да. При един много студен период, айде да кажа, от 35-та година до сега. И по тази причина и клуба, една от причините, клуба на конференцията в Русе преди месец да бъде награден със специален плакет от дистрикта. Нали? Това е една от причините за тази награда. Удостоени сме също така с грамота от Rotary International, от световната организация, от нейния президент. Наградите ще пристигнат тук на 30 април по обясними причини. На 30 април? На 30, извинявам се, юни. Да. Много се извинявам. Така, а другото, което сме направили, са срещите с всички кметове районни. С изключение на кмета на Одесос, някак си не можахме да се срещнем с него. Защо така? Еми, канихме го два пъти. Не се намерихте. Втория път даже... Не знам защо, не можа и да ми се обади по телефона, като го търсих, но то си е негова работа. Срещите са много важни, защото имаме в клуба хора, които работят в много сфери, могат да бъдат полезни на града и на районите за реализиране на отделни мероприятия, включително и със средства на ротарианците, които, искам да подчертая, тук не са безгранични. Много често ни търсят от един дом, няма да му казвам името, на който сме помагали много пъти, но не можем да помагаме само на него. Ето и на родилни отделения помагаме, купуваме апаратури. На онкоболните деца в терапията. Много мероприятия мога да изборя, но мисля, че няма да има време за това. Накрая предаването казва посоки. Питам винаги за посоката, към какво да бъде тя. Нашата посока, мисля, че е и трябва да бъде служба на обществото. Затова е създаден Ротари. Той е и съосновател на Организацията на Обединените нации. Пропуснах да съобщя и ползвам възможността сега. Служба на обществото и за благото на хората. Тези особено, които имат нужда от това. Особено в днешни времена, когато държавата и общините абдикират от тази дейност. Да, има нещо такова. Благодаря ви за това участие. Благодаря. Пожелавам ви успех. Всичко добро. Уважаеми зрители, така завършва днешното предаване. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ще се видим следващата неделя. Хубава вечер, успешна нова седмица.